Истината е, че хората възприемат добре гримираното лице като по-привлекателно. Но знаете ли, че гримът може да ви направи и по-убедителни? Той е не само метод за разкрасяване, но и наука за въздействие. Аз съм Веселина Минева, сертифициран майстор-гримьор и отскоро съм част от екипа на Ивайло Владимиров. Създавам грим визии, които не само подчертават красотата, но и носят емоция. За мен гримът е магия. Той може да ви преобрази, да ви разкаже история, да ви накара да се почувствате непобедими. Искам да ви дам не просто грим, а усещане за увереност, за сила, за красота, която излъчвате отвън и отвътре. Да се погледнете в огледалото и да видите най-добрата версия на себе си. Ако трябва да имам уникален почерк, той би съчетавал безупречно изваяната кожа с добрата грижа за нея, изразителни очи и акцент, който отразява личността на клиента. Вдъхновяват ме цветовете, формите, емоциите. Вдъхновяват ме хората, техните лица и истории. Обичам да експериментирам, но винаги с мисъл за баланса и хармонията. Очаквам ви в салона, за да създадем заедно визия, която ще ви накара да се почувствате изключителни. Ще бъде вълнуващо.